άλεσε όσεια. Αμαρούτσα μου, σαρα κράλι μασάλα. Δίκο χωρό σου σου καρό και λελά. Αμαρούτσα μου, σαρι πρίντζο μασάλα. Αμαρού σου τάρι, αμαρού σου γάρι. Κεράγια λε σου μετή. Μαγάρια λε, αρακάια λε. Σα σωμαγγελό, παμελντάγια λε. Слива е
Suneti keraya me çavengi he Suneti keraya me pinsonge Selo familia Baja, tijo, ya, de cara.
ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਰੋਂ ਲੈ ਆਵਾ ਵੇਚੀ ਆ ਵੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਨਰਾਸ ਲਿਖੇ ਹੁੰਦਾ ਦੋਬਰੇ Чуваш ли? Не чувам. Иване! Дай затвори му на металото. Ей, какво ще му е топло? Шапката. А ми ли сега ти от тази страна да направим една снимка? Ракел. Готов си. Ето така, чакай малко да я изправим. Няма нищо сатално да се остане. Я гледайте се насам. Виж към чичото, чакай. Назад малко пати. Добре. Това е навън. Айде излизай навънка, мама. Изчакай да ти правя. Отиди на една страна да не се, да не се изгуби. Да я хвърлиш някъде. Чули? Не мавай. Айде издай да дея катара катарта старо. Айде да ти кажа. Точно така.
Thank you.
Haydi bastı kuşlara.
Хайде много поздрави за дамите специално и за малкия принца Сашо. Поздрави от неговите скъпоценни родители. Продължаваме Сум Рака оригинално. Отново поздрави горещи. Родиче Райко бе 4К. Ишо. Сум Рака. Райко бе пара да вода. Сум Рака. Райко бе пара да вода. Азиско продакшн. Чета специално за неговата прекрасна съпруга. Продължаваме по негово желание. Маромо Султани продължава, колега. Само за чорбачинката! От чорбачинката горещи поздрави!
са. Шо сега? Ала е продължава.
ракатака, ракатака, ракатака.
Видинския Гючек. Отново поздрави специално само за германците от бабата, поздрави! И най-вече за малкия принц, също за гостите, на здраве! Хайде машина! Твърдо напред! Завишо! И аша! Айде, Вишо! Ира, Ира! Завишо! И ги чека продължава с гостите от Ленинград специално за Кака Гана! И за двете принцеси! Акана! Хей! Хей! Ша! Ша! Специално за цялата фамилия от Септември! Айде, Септември! Айде, Кючека Поничка! Звучи поздрави за играещите! Оригинално Мариро Бенге! Айде, Поничка! Тази Поничка много ми е сладичка! Yes! Ali Vicare! Ho! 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 Ho!
Хайде, шипка на барабани специално звучи за играещите. И чека само барабанке. Идемо, Райко Бенд. Ягана! Търси таланти на дансинга. Идо! Хайде бе игра! Ша, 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 ша. Витур Майко Маричин. Само барабанки. Айде! Generali, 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 generali,
машина. Женом Феда продължава отново специално за бабите. Машина, ала продължава. Само за дамите е специално. Чатър, чатър! Едим вироларе, чатър, чатър. Едим вироларе, чатър, чатър. Helal olsun bana, çatır, çatır. Helal olsun bana, çatır, çatır.
Иван да дойде тук и чорбаджията отпред на дансинга. Елът на малкия принц. 50, 100, 150. Нека да бъде жив и здрав малкия принц. Желание до шефката, колега. Точно така. 150 лева за малкия. Ай! За маското зара. Ай, шампионе. Направете път на шефката, шефката. И учете се.
Следващия Ариош. Гошето, диджей Нико Динакорп, номер едно. Айде му прав. Следващия чакаме. Брата Гошето. Чурбачийката да дойде тук пред на масата. Нико Динакорт, Семчино! Ай! И така, гостето и него да повика даряват на Малкия принц парична сума 100 150 200 лева на Малкия, нека да бъде жив и здрав. Аде бъл право, сол парче. Гоше. Ага, джокера, касиерка. Айде. Окей. Таро шансо джокера и ромни касиерка. Точно така машина. Че, че. Яла. Райко бе.
canım. Hedek istiyorsan iklo beva, bana can temsa. Uyan beva, kosum kodine vakit yana. Nisan aşı vakti canım. Следващия чакаме сестрата Гала от Велинград. Айде, сестрата от Велинград. Дарява на малкия принц. 50, 100 лева. Нека да бъде жив и здрав малкия. С цялото семейство. Айде. Ай, добре, шефка, дайде. Окей, за малката принцеса, по нейно желание. Шефка, да. Али, машина. Че, че? Е, фамилияк е специално. Направете път на шефката, шефката. Фамилия. Го, го, го. Идемо.
Следващия чакаме. А, Снахата от Велинград минава. Дани и Запра, даряват на Малкия принц. Пересе 100. 100 лева на Малкия, нек да бъде жив и здрав. Албански гъшек, колега. Айде. Продължава отново специално за Велинград. За Снахата. Айде и за Дани специално от Велинград. Точно дега. Иде Борайко, бе. Тошо, даряват на Малкия принц. 50, 100, 150, 200. 250. И желанието? А, Саша Рико, мангенска перавен ман. А, еди му про. Само за шампионите, за германската машина. Продължава, колега. Айде. Магенте перавезмо. Идемо. А, дега. Айде, германина.
за европейските сватове, за най-добрите. Феда, дойде. Айде бабата. Анифе, баба. Айде. Ерзели, ке ли си патронка? Бабата дарява на малкия принц. 100 лева. 100 лева. Нека да бъде живи и здрави. За бабата. Андрала от Козари. А. Добре, добре, същите. Шули, тук е на нас сега. Хай! Идемо! Хайде дойде, дойде бабата колега и Шули и дядото. Ще чека същия от Козари продължава. Хай! DJ, DJ,
машина. Бабата и дядото. 50, 100, 150, 200 лева на малкия ринг да бъде жив и здрав. За Окричеко Манген. Чита, чита Кричека, мото. Ади машина, чита мото. Потом специално за дядото, за бабата, за цялата фамилия. Чита Кючека продължава. Айде! Чита крал! Айде! Точно така! Любит, любит урман, хаби! Идемо!
Раца. Мамо, майчице, и мама, каротер.